С символична първа капка започва разширението на улица Капитан Петковой вода в Стара Загора. Платното ще стане с 4 ленти, което ще доведе до чувствително облегчаване на автомобилния трафик. Проектът включва още изграждане на паркинг. Той ще обслужва търговците и клиентите на тъй наречения руски пазар, който в момента се обновява изцяло. На кръстовището с улица Христо Ботев ще се направи кръгово в движение. Проектът е на стойност 1 милион и 800 хиляди лева без ДДС. Финансиращият орган е Фонд за устойчиви градове. Срокът за изпълнение е 210 дни.